Здравейте! Това е за ягода! Това е за връщането на нашия подкаст. Да! Връснете камбаната, харесайте клипа, ако ви е харесало. Днеска ще говорим за хигиена. Добре, сега господин Явле, може ли на мен да ми обясните какво е хигиена? Така, нека да поразсъждаваме малко. Добре. Хигиената е, когато си мръсен, да го обясняваме, когато си мръсен, ти нали, тебе не ти е добре, разбираш? Гадно е, да. Лошо ти е, лошо. Но, когато си измиеш ръчичките, или нали цяло се изкъпиш, тогава ти някакво кълто пада, разбираш? Да. Това се нарича хигиена. Плюс да не заразяваш другите с бактерии и бацили. А вие какво, госпожо Янка, какво мислите за тази тема? Аз мисля, че трябва да има хигиена, защото все пак никой не иска ти да миришеш на След другото нещо много важно за хигиената е да миришеш добре. Да, абсолютно. Всъщност, госпожо Янка, кажете ми, с какво може да миришеш по-добре? Има няколко варианта. Първият вариант е да се изкъпиш с сапун. Да, много брилянтно. Вие, господин Ялов, какво мислите, че е другото нещо, което може да направите по-опасно? Винаги, когато се прибираме от дома от някакво голямо пътешествие или малко пътешествие, винаги трябва да се изплакнем добре нашите крайници. Мийте си газа, хора! С сапун за лайна! Да, напрух се екран на хора. Ето за това говорим. След току-що ние изчистихме много телефона, тъй като нали знаете, това е хигиената. Разбира се, праснете я тази камбана! Трусете ми сапуни! Мийте ръце! Госпожа Ягодка, искам на госпожа Ягодка и на вас да ви споделя една много добра песен за миенето на ръчички. И хигиената, разбира се. Ей, ръчички, ей ги две, те ме слушат най-добре. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Другото нещо, което е много важно, ако ходите на пътешествие, на гора, на магазин, винаги е важно да носите гелчи и също така и туалетна хартия. Защото ако те напъни газа, да предприемеш мерки и да не миришеш на лайна. Защото, нали, когато ти се изсереш, моят, че ти трябва хартия, нали, с бършиш лайняния задни, бате! Никой не иска ти мирише лайната! Да, това е също вярно, госпожа Лодка, много добро мислене. Но, когато нали сте навън, гората, на планина, в в център на града, и ви се придръска леки. Но нямате хартия. Ето това. Но природата ни е предоставила неща за нас. Тя е мислила за нас, като ни е дала. Листата. Или просто можеш да натърти се грижа на земята. Праснете я тази камбана! Следващия път да се видим! Да, и госпожа Елка, много забравих да кажа. Така, когато сте малки, вие задължително трябва да се научите как да се бършите газа. Тъй като, ако не знаете как да се бършите газа, то вие няма знаете как да използвате туалетна хартия. Тоест, ще използвате пръста и така да виете лайна.
Довиждане.